След около милиард години Слънцето ще се оголеми с приблизително 10%, ще изпари океаните, всички ще умрем най-късно тогава. Смъртта ще се прояви като жега, прекомерна. Смъртта и прекомерен студ, прекомерна употреба на наркотици, адски много прекомерни неща, такива, които те вадят от мярата. Смъртта е екстаз, напускане на мярата. В по-ранните етапи на човешката цивилизация всяко екстазно състояние се е възприемало като вид смърт. Все още е така в някои култури. Човешката мяра е доста ограничена, особено без костюма на Баумгартнер, специален състав на атмосферата, атмосферно налягане температура на тялото под 25 градуса обикновено е фатална, както и тази над 43 градуса. Да не говорим за това, че съществуването на каквото и да било, т.е. съществуването на Вселената, се крепи на строго определената мяра на трептене на около 20 на елемента и ако някой неопитен механик се вземе да ги настройва, спокойно може да затрие света. Така поне твърди специалната струнна теория. Животът е мяра. Според Уикипедия се счита, че дневно при различни обстоятелства умират около 150 000 души. Това означава, че смъртта при човешките същества се движи с около 1736 смърти в секунда, което означава, че ако смъртта е старица с коса, тя е изключително работоспособна, а косата й е доста дълга. Обективно погледнато, смъртта е край на определен случай. Определено събитие вече не се описва в сегашно време. Изолирано явление вече не се наблюдава. Един живот е приключил. Това, разбира се, няма никакво значение от гледна точка на безкрайността и вечността. Съпоставен с тях, животът на човек по-скоро клони към несъществуване. Субективно погледнато, смъртта е абсурдна. Тя не е факт, който приемаме. Чисто субективно тя е край на света. Край на света на субекта, но и край на единствения свят, който той познава и описва, който регистрира, край на света, който му е достъпен, край на единствения му свят. Витгенщайн пише в своя прочут логико-философски трактат. В логиката ние не можем да кажем това и това го има в света, онова го няма. Това, което не можем да мислим, ние не можем да мислим. Следователно не може също и да кажем какво не можем да мислим. Тази бележка дава ключа за разбирането на това до каква степен солипсизмът е верен. Това, което солипсизмът всъщност има предвид, е съвсем правилно, само че не може да се каже, а се показва. Това, че светът е мой свят, се показва в това, че границите на езика, който единствено аз разбирам, означават границите на моя свят. Тук се вижда, че солипсизмът, строго проведен, съвпада с чистия реализъм. Азът на солипсизма се свива до непротяжна точка и остава само координираната с него реалност. Не случайно Витгенщайн засяга и темата за смъртта. Тя е друго събитие, което не е от света. Не е от света на субекта. Смъртта не е събитие от живота, пише Витгенщайн. Ние не сме живи, за да имаме опит за смъртта. Ако решим безкрайността да означава не безкрайно количество време, а безвремие, то вечният живот принадлежи на този, който живее в настоящето. Нещо подобно е заявил преди много години Епикур: когато нас ни има, смъртта я няма. Когато нея я има, нас ни няма, така че ние нямаме нищо общо с нея.